Реших, че повече няма да си мълча. За да сразим врага, трябва да станем змии. Получих притеснителни новини. Имало е засечка в Уотъргейт. Гаслит. Нов епизод вторник от 22 часа и повторение в събота от 18 часа по Стар Лайф. Помощ! Знам, че е травмиращо и е невъзможно да не мислим за най-лошото, но искам да знаете, че ние връщаме децата си. Да вървим, бързо, бързо, бързо! Няма да спрем, докато не го хванем. Това е на живот и смърт. Всичко е наред. Тук съм. Внимание! Отдел издирване. Понеделник от 22 часа по Star Channel. Аз съм Хари Таскър, съпруг, баща, търговец. Вече 17 години най-важният човек за мен не подозира, че съм и друго. Таен агент от сектор Омега. Скъпа, всички тези неща са верни, но са... Какво? Истински лъжи. Истински лъжи. Сряда от 22 часа по Star Channel. Намериха мъртвец. Какво? Има убиец на свобода в сградата ни. Ще се огледаме за улики. Идваш ли? Звучи като следобед. Някой в сградата знае нещо. Откачени по истински престъпления. Дръж се! Всяка история с реално престъпление е истина за някого. И това е вярно според теб. Убийства в сградата. Четвъртък от 22 часа по Star Channel. Име? Агент Уил Трент, Федерално бюро Джорджия. Уил вижда невидимото. Отвлечено дете. Обожавам класическите детективи. Разчете следите като на книга. До сутринта са разкрити. Нима си се обзаложил? Възможност да припечеля в брой. Защо Уил Трент? Добър полицай и е много секси. И съм доста наблюдателен. Уил Трент. Четвъртък от 22 часа по Star Crime. Всички имаме части, от които се страхуваме. Части, които се боим да погледнем. Тя си има тайни, както и всички останали. Страстта е като огън. Ако не я владееш, ще изгори живота ти. Малки пожари навсякъде. Нов епизод сряда от 22 часа и повторение в събота от 17 часа по Стар Лайф.